Окей, ние сме с мама в момента в колата и пътуваме към студиото, защото утре ще ходим в Варна. Така, в момента отиваме в студиото, за да си вземат всичката техника и ще бъде лудница в багажника. Вау, след тъмнина, сега е светлина. Какво става? Та иначе, добре дошли в моя втори канал на Хикенщикен. Надявам се, че ще ви бъде много интересно това да ви споделям разни глупости от живота си. И да, знам, че устните ми са ужасни в момента, но както казах, имам изключително чувствителна уста, която всеки път, когато стане по-топло, става на гъс. Мама, кажи здрасти. Здрасти! Ня-ня! Арна ще снимаме в вилата на Джаки и ще снимаме на плажа сигурно и ще снимаме неща в пиано бара и ще има всякакви интересни вълнуващи работи, така че... Светлини! Да, сега на къде отиваме? Към китайския. Магазин. Китайския магазин за козметика. Да, това е едно от любимите ни места с мама. Обичаме много да ходим в китайския магазин, защото там имаме всякакви готини маски за лице. А вие знаете, че ние много любим маски. И любимата ни маска за лице, какво правиш? Чешеш се. Добре, не мога ли забранено ли? Няма лошо, почеши се. Едно от любимите ни места е да ходим там и да си купуваме маски, защото маските там са по 60 стотинки. И в смисъл те са еднократни такива за един път да ползваш, но са супер готини. Моята любима маска оттам е една с едни морски семена от роза и водорасли и някакво такова, изключително интересно. Изглежда като повърнато, обаче е много добра маската. Едно от най-добрите неща, които съм ползвал. И не само тази. Тази е от плацента от овен също е добра. Плацента от овен? Не е ли плацента? Овче плацента. Добре. Може и така да се каже. Нестабилни рафтове. И всичко чупливо е на нестабилните рафтове. Ама казват, че пък е такова да е. Малко ми прилича на това в Америка. Там си го снимахме, да. Кое е в Америка? С пълния багажник в колата. Да, ние обичаме по-друго много. Да, една от любимите ми атракции в живота е, когато отида в китайския магазин Бирутска, че... Това тотално ми развали кадъра. Плевен, гледай къде караш. Така, една от най-големите ми атракции в живота е, като отида в китайския магазин, е да гледам китайката на касата, която смята абсолютно всичките проценти отстъпка, които имаш на продуктите си, защото едно е с 20%, друго е с 30%, някой не е намалено, супер объркано е. И китайката на касата смята с метало, което е някакво супер старо и такова дървено нормално с метало, обаче е изумително как в момента, в който започне да ти смята нещата, е така штрак и супер бързо ги смята и винаги е супер точна. Веднъж с майка ми бяхме решили, че трябва да сметнем с Елка абсолютно всичко, което тя е направила, дали всичко е сметнато точно. И беше изумително за нас как всичко беше перфектно сметнато. И беше на 5 касови бележки, не, на колко касови бележки беше? На няколко касови. Всяко едно с отстъпка беше много отделна бележка. Да. И супер странно някакво, вау. Всеки, който отиде в китайския магазин там, трябва да види китайката с металото. И на теб ли ти е много топло? Само 34 градуса показва. Супер. Ей! Чувствам се много висок в момента. Мерси!
Имам се иска вече на хикен штикен. О, не задвижите ви, няма. До сега се виждах с едни страхотни приятели, които са също така и огромни шницели. Подариха ми най-страхотната тениска, която сигурно видяхте преди малко. И така много искам да им благодаря. Надявам се, че са се абонирали за канала ми и са го видяли. Защо едната страна на лицето ми е жълта, другата е бяла? Кое? Все пак надявам се, че това, което сме правили днес да ви е било забавно. Аз съм Диди, това беше Хикенщиген Рандъм. Не знам как ще се случи всичко това с формулирането на новия ми канал. Всичко е доста ново, както за мен, така и за вас. Абонирайте се за всичките канали в описанието. Надявам се, че съм ги поставил. Надявам се, че ще са ви забавни нещата, които правя. Силно се надявам, защото и на мен ми е забавно да ги правя за вас. Това е.